Така, здравейте отново. Така се разтоварих моето товарче и дойдох на този паркинг. Ето тук ще видите къде си намерих едно местенце. Това е синия DAF, го карам аз. И на този паркинг гледам някакъв Burger King. И да ви кажа какво ме провокира да го направя това видео. Значи аз членувам в едни групи на шофьори, български и испански включително. И вчера един от испанската група, един колега, беше публикувал, че спрял на Бургер Кинг и не му дали храна за вкъщи. Тоест не му дали храна за камиона, казали му, правим само доставки по къщите и така не можал да се нахрани човека. Чай, че тук се включват и испанци, сега ще го обясня на испански. Hola Paco, mira que ya he parado aquí en esta área de servicio con ese Burger King y ayer vi un video de un compañero, un chofer como yo, español, que paró así en un Burger King y quería comprar comida, quería comer y le habían dicho que solo hacen comida a domicilio, o sea, no le pueden dar comida. Y ahora quiero probar aquí. Veo que está cerrado por fuera y aquí donde pasan los coches voy a probar por aquí por la ventanilla a ver si me da. Yo no soy fan de esta comida de mierda, pero voy a comer. Hace mucho que no como Burger King y así ya nos tenemos que acostumbrar, ¿sabes? A ver, aquí hay un timbre. ¿Se puede pedir? Sí. Vale, un doble Whopper menú. Con un menú, medio, large, king. ¿Medio qué es? ¿Te refieres de la lata? Esto medio. ¿Y el pequeño cuál? No, esto muy grande, no. Este es pequeño, sí, el pequeño. ¿Con bebida? ¿Bebida qué hay? ¿Coca-Cola? Fanta, Sprite, Cero, agua, cerveza. ¿Esto qué? ¿Nesti? ¿Nesti de limón? Sí, Nesti limón. Y más. Pues nada más, ¿cuánto vale? 7.75. Un momento. Aquí junto a esta. Sí, vale, gracias. MC, peches, chacón. Sí. Тук ще ми дадат храна. Ами вчера на един колега в Испания, точно в Burger King, не са му дали храна. Са му казали, че само правят доставки по домовете и не могат да му дадат храна. И така. Да видим, не събрахте ли се хора. Да. И така. Ами аз за сега ще чакам за товар. Не знам колко време мога да откарам и до утре. Но тук поне на тая бензиностанция имам условия. Има туалетна. Е, тая врата. Значи това е бензиностанцията, е Repsol. И отпред е... Фактически тук също са затворили. Сега ще завъртя, докато си чакам Бургер Кинга да ви покажа. Тук абсолютно по същия начин са затворили и бензиностанциите, както е в Испания. И както предполагам на повечето места по света. Обаче тук аз вече проверих. За където чака и този човек. Ето, тук мога да им поискам ключ за туалетната. И туалетната се влиза, сега ще видите, тук от Бургер Кинга от тази страна. Тук централният вход на Бургер Кинг е затворен също. Та мисълта ми беше, тук е тая врата, тук е вътре туалетната и човек може да се свърши туалета и така.
Ето го. Бургер Кинга. Аз отивам отзад на гишето, където е за колите. Там си поръчах. Еми така, затвориха ни вече ресторантите, където ни готвеха готвачи, готвачки, лелките готвеха хубави манжички, чорбички. Знаете как беше. Еми вече ще ядеме тия баклуци. Аз въобще не съм фен на тия на Бургер Кинг и на Макдоналдс, ама трябва свикваме. И така, не че нямам храна в камиона, имам и храна в камиона, ама що пък да нямам и един Бургер Кинг, отдавна не съм ел. Така. Този човек каза да изчакам тука. Ще чакам още малко. Иначе тука не са затворили за децата да се играят. Ясте? Gracias. Dame una paja, esto, ¿cómo se llama en portugués? Para... Pollinha. Sí. Ah, está dentro, vale, gracias. Ами ето го, Бургер Кингчето. Ето моя обяд дойде, който не е обядвал. Добър апетит. И това е за сега от мен. На мен поне ми даваха храна за сега. Чао, чао.